Давайте хора, днеска ще играме на Макс. 14. Абе, бати банерите ми са. Но тука... На колко се чудиме, че не е и айде. Душахме. Имаха цяло всичко вече. Не ми трябва такива. Там можете да ще бъде. Купи го! Да си парички, бати хубавото. Battle Royale. That's time. Майко ми е това. Да си парички на пълна замка го чупам. Качвам на момента, отирам цвета и поколца. Има ли някъде оръжие? Не, ето, калашник. Така. Айде да. Такъв интернет никъде не съм виждал. Айде да. Това не ми трябва. Вие какво правите тук, бе? Майко мила! Сега тук какво правят? Нямат позволение от мене. Нямат позволение от мене, нямат. Ще качваме и... Качваме. Не, само не ми казва, че ми лаги. Не. Моля се, не ми лагвай. Правим видео сега. После ми лагвай колкото си искаш. Трябва правим видео. Тя, че е хубаво. Моля ти се. Искам, че правим едно хубаво видео единствено. Хубаво, това няма да ми лаква. Ако не ми лаква, човек да сходна. Малко хил. Утре, че има видео на Fortnite, че знаете. С моя приятел ще правим видео. Сега моя се по-късно ми лаквай. По-късно. Те може. Когато не правим видео, тогава лаквай на пълна 1000 отива. Само не и на видеото. По това какво е? Само... ти! Значи... Само. Айде! Ето един и два. Той е опасен. Че има снайпер. Ягай, бе! И ти, моя сте. Дина това и го чекам. Казвам го, убивам го. Аз ги правя луд, бе. Пишете в коментарите, Валери, ще заедно, че и пати покани, че играем. Давай.
Дай патроните. Така. Не знам какво става. Така. Браво. Именно така, да. Killing spree! Сме. Това какво? Това трябва да достелни, бе. Ай по-бързо, бе. Давай, че идва зоната. Чупихме го из. О. Взимам това. Дай. Не. Това не. Това не може как няма, че го вземем. Не може как няма, че го вземем. Не може как няма, че го вземем. Това е удо. Има някой ехо. Видео човека да е хора. Стига. Това е по-позъм. Това пак какво е? Ау, бе, чум. Спало такова е, бе. Айде, ела, чим какво ще памнеш. Иди снайпер и се разбахме. Ай така. Тя те учи. Снайпер ще ми даде. Снайпер ще ми даде. Бега, бе. Това снайпер не знае какво ще правим. Идвайте ми само, бе. Идвайте ми, бе. Идвайте ми. Ето един балък. Killing spree! Колко се лесно да бих. Айде, идваме последния. Идваме последната, че добием бухалката. Така, сега, че не знам какво ще новите стане. Ай, всичко взехме им. Така. Дадеме тази шива на гъба, като видим. Така. Къде е сега последния? И стига вече да видя. Така. Преди имах 9, ама некой си е скарнал. Който си дал не знам какво дана. О, не. Болна ме, отиваме натам. От тая душка готови. Где си, пич? Дойде, стяваме код после Деймонд. Кажи Ехе. Ау! Това е бомба, бе. Ебати! Той какъв фанк е, бе? Не. Аз съм голд 1, айде най-нака. Колко време чакам за голд 1? Айде, бе. Махай се. Колко? Делки. Това тук го иска. Чао хора, абоняйте, табанка, лайк и